Здравейте! Днес искам да ви покажа как се плете тази плетка, която тук е използвана за шал. Плетката е много лесна и в същото време много ефектна. Големия плюс е, че тя е двулицева, т.е. изглежда еднакво красиво, дори абсолютно еднакво от двете страни. И тук е използвана по-дебела прежда за този шал, а тук съм използвала по-тънка прежда, за да видите как изглежда с по-тънка прежда. Тя е леко еластична. Тук на тази мостра съм използвала 45 бримки. Тази плетка съм е кръстила трите бримки, защото тя се получава като се изплитат по 3 бримки едновременно. Затова, когато решите какво ще плетете, трябва да прецените колко бримки ви трябва, но за да се получи тази плетка, те трябва да бъдат кратни на 3. А сега ще ви покажа с ето тази прежда, която пак е по-плътничка, как се плетат тези така наречени 3 бримки. За целта ще направя 21 бримки, за да може само да добиете представа как се плете. Вече имам 4, 5. Бримките не трябва да ги затягате много, защото ще изплитаме по 3 едновременно и ако са доста стегнати, ще ни бъде трудно. Вече имаме 5, 6, 7, 8. Не ги затягам. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ето бримките. Сега започваме първия ред, като вземаме 3 бримки заедно, изплитаме ги опълково, но не ги сваляме от първата игла. Те остават на иглата. Намятаме веднъж без да изплитаме и същите 3 бримки ги изплитаме втори път опълково. Сега вече ги освобождаваме от иглата. Вземаме 3 бримки заедно, изплитаме ги опълково, без да ги сваляме от иглата, намятаме отгоре и изплитаме втори път тези бримки опълково. Не затягаме много конеца, трябва да са леко хлабави, защото след това трудно ще ни бъде по 3 бримки. На следващия ред отново ще изплитаме заедно. Взимаме 3 бримки заедно, изплитаме ги опълково, те остават на иглата, намятаме веднъж без да изплитаме и втори път изплитаме опълково. Това е всичко, от което се състои тази плетка. По 3 бримки изплитаме 3 заедно, намятаме, изплитаме втори път опълково и освобождаваме от иглата. Ето как изглеждат. 3 заедно, намятаме, изплитаме втори път, освобождаваме. 3 заедно, намятаме, изплитаме втори път, освобождаваме. Последните 3 намятаме, изплитаме и освобождаваме. Първият ред е готов. Връщаме и сега те са групирани по 3, както сме ги изплитали от първия ред, и по същия начин започваме по 3 да ги вземаме и да ги изплитаме по същия начин. Вземаме първите 3, изплитаме опълково, те остават на иглата, намятаме и втори път ги изплитаме опълково. Трябва да плетете рехаво. Тази плетка не е добре да се затяга, защото след това трудно ще можете да пъхнете през 3 бримки едновременно. Изплитаме опаково
намятаме, изплитаме опаково следващите 3, намятаме, изплитаме опаково, вземаме 3, изплитаме, намятаме, изплитаме опаково, изплитаме опаково, вземаме 3, те така или иначе са групирани по 3 и отново в същите тройки ги изплитаме, като вземаме 3 едновременно, изплитаме ги веднъж опаково, намятаме без изплитане и втори път изплитаме опаково. Това е плетката. Така продължаваме, колкото желаете вече да е голямо изделието. Ето още веднъж как изглежда мострата.